тук стара кот не трябва да става. Молец, само не по машината, не по машината, не по машината, не по машината, не, не, не машината, не, не, не машината. В момента виждате Нуба в неговата натурална среда, чупейки маси, мятайки столове. Самоубийство със зели. А, секси. Кой мърда? Оле, бе! Кой бе, чак, какво става? Чакай, къде? Ело, искам яс на купона. Ела. Искам да ми танцуваш. Лап дансинг. Сли, добра. Давай, да. Завиняш и сега. Is this love? Is this love? Or am I dreaming? Is this love? Am I dreaming? Благодаря, че гледахте този клип. Надявам се да бъдат химиотерапия след него. Holy shit. Абе, ние не можехме ли да взимаме предмети и да ги можем? В смисъл... Ето са примери! Добре, добре. Еван, лазрейч куите. А, ето. Искаш и столче, кой е това са тук? Фести ли си това? Между другото, следващия епизод... Сме една бутилка, сме една бутилка, скам на здраве. Следващия епизод ни искаме да хейзават. Ни искаме да Докато пропхантерите се пропхантват. Следващият епизод не искам Хейзъл да играе с нас, защото след Dead by Daylight само... О, открихте! Просто мразя. Много страхите. Не, всеки път. Айде да мерете ги. Аз не мога да отворя вратата, защото не мога да отворя вратата. А после е голям кеф като пищи, нали? Ну, бе. Аз пробвам тук някакви неща, ама нищо не ста. Проповете се напълниха. Мена, къде си? Мена, къде си? Какво понявате сутва тук? Ето го! Ето го! Ала тука! Това е расизъм! Аре, отсели го бе, майко, какъв си сил! Не бийте варелите! Виж, не мога да го отсели един варел, не мога да отсели. Майко, мила! Къде сте? Абе, бе, къде сте? На който е? Аре, бе! Какво подявате бе? Защо не можеш да го оцелиш? Ето хора! Налагай го, бий го! Соли усалари, нешип духая. Колко живот имаш бе? Пичове, чакайте малко е. Вие знаете ли, че ние ако се маскираме на газова бутилка и не убиете май-май? Поздравяваме, смисъл Аллах. По принцип така става. Абе, каква е тази молекула, бе? Тук има някаква молекула. Аз се маскирам като Pentium D тук. В етоа компютър. Кой остана жив? Искам да ви кажа нещо. А, има едно AMD горе, камината, бате. На AMD да се маскираш. Турио. Мен поради някаква причина ме е страх да говоря да не мечеш. Турио е една бутилка, която отвънка. Е, не баш бутилка, ама да. Ми так застреляй се. Дайте обаче някакви жокери да е по-забавно. А, ми така залагаше 50 стинки, че ще умра първи, така че. Той при цялото време беше по мене. Ами аз не можех, знаех даже, че си сива е бутилката и бяга по принцип. Добре, искате ли да направим нещо? Значи да си даваме жокери и да... Малико стане. Да е по-интересно да казваме някакви неща. Спря тока. В смисъл... Спрямо ми е тока. Всъщност аз съм хантер. Аз съм лехантер. Черен екран. Черен екран. Ти расист ли си, бе? Не, ама съм черен екран. По мой на черния екран, а? Вухта на криба! Не, аз не съм расист, има сини буквички по него. Имаше. Абе, аз ще не мога стана нещо, ера, бе. Аз искам да се... Абе, не ми дава да стана... Ей, какъв то скелетор? Ей, скелетор! Чакай малко, то ми взима кръпка. Бутилки! А, виждам някой. Христа, на картина, брат. Ела, да. Аз съм фикулин. Фикулин. Вижко, човек. Кукулата. Не ме бива нищо. Убейте фикулин, ба. Къде е купона, бе? Чакай, кой до мене? Има ли някой до мене? Айде. Някакъв масак става. We ended the suffering. Дайте да ходим малко да ги подразним. Има бутилки някъде. О, някой идва. Какво подявали те? Малко. Тук трябва да се наштрек постоянно. Това. Бой за те. Чакай, кой ще... Абе, някой. Охо. Охо! Колко съм слаб на CS, толкова съм слаб на това. Това гръмна. Ела тук, ела при мен. Ела на там, на къде ти ще бърнеса. Сега ще дам жокер. Един от тях е това, което ти обичаш да продухваш зимата. Цели! Не!
Защо? Защо ще имате динамо? Кой затвори вратата, ай физетик? Що правиш така, бе? И тикът стане. О, ето го, така. Чакай се. Искам те тих, искам те тих и кротък. Кой стана? Ява те скажем на здраве. Файс въздрънк. Файс въздрънк. Ява те скажем на здраве. Too much ментичка, брат. Аре, вената отива на купон, вената е на купон. Елате, елате, скарам. Ама как се самопих? Върни се, кой отива нататък? Върни се, атка, атка, не натам, не натам, не натам. На кой говориш? А, натам, айде. На мен? Айде, дай се. Виждай за вратата на мен. Наляво, наляво. Сточето за лап дансинг. Наляво, а там съм. Не, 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 не. Аз не ги намирам. Ме той го удари, бе. Стоп, пращите! Избягах, излязох. Имам един проблем. Знаете ли, че аз съм на 10 кръв и следващия удар ще ми е последен. Аз съм на 10 кръв. Ти се преключиш бързо. Чао, чао! Мама, си клева, взел... Взеле това те. Айде! Къде? Къде? А, кой скелет е? Къде ти как имаш оръжие? Как мина покрай тебе? Чакай, ти имаш оръжие, бе! Аз ще... Ама, ай, пичове, изи. Има оръжие, да. Така сега отиш да стреля. Той е открит топлата вода. Ами, защо сте такива рисователи? Това да бъде. Ти си кашат, че умрял кон. Като стара цигна, като руси. Като кон, брат. Какво смежа, чуждото неща сте не забравя. 10 минути на свирки and chill, стига, бе. Не се барай, бари, бе! Аре, си точно 10 секунди ще ми отвърна тикът. Ти се ще ми твир. Абе, не мога ли да направя? Ау! Опа! О, ако гледаме тук. Ева, гледаме порно. Това да гледаме. Това тук е. Извам. Кой е тоя тук, където бие вратата? Какво? Ти представяш се да ти да гледаш? Аз ще вляза вътре. Ще ми се приска прекалено много. Порно с балея. Аз ще не мога да отворя скапа. С балея. Охо, тук има Netflix and chill. Радио Веселина. Даже няма има музика. О, дай му. Дай му, Петрие. Взех си 10 живот. Между другото, ако си видите скоро, е много. Той плачева просто. Има един проблем. Не са едно две. Бананана. Мамка ти мра... Добре, аз не мога... Ай бе так, нося тука зелето. Ала? Так! Нося бидония с зелето. Бидония! Так, ела. Няколко силки, аз ги е, аз какво за друго? Аз ще донесам маста за консумиране. Как носите неща? Е, да си правим пикник. Маста не съм взима. Маста е спешъл. Носим подаръци. Покажете се. Не ми дава да отворя скапалата. Браво, браво. Так, носа зелето е. Искам само да кажа нещо. Искам само да кажа нещо. Хевън беше най-близко. Въпросът е коя маса. Копеле. Копеле. Не! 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 Не мога да излязам за така. Не! Не! Обигай! Евакуация, евакуация от сладката! Ей! Вратата беше малко забавно, но окей. Стой, не ме би, стой малко, не ме би, аз съм правил маса. Стой. Между другото, аз не мога да се движа с маста. Това беше супер стра... What? Как да можеш, бре? Ама стъквах се на другата маса, айде убий ме. Стъквах се. You were killed by heaven, има снайперира от това. Окей. Фиколина, вата. Половината ми епизод ще бъде как седей се хиля, врат. Кво да прави, бе? Как ми за толкова скъсна веднага? Кво да прави, бе? Изтрих се. Един кош срещу всички. Ела тук, ела, ще не оставам сега. Дишай по-надолу, аз ще дишам. Дишай, тя така. Дишай там, аз ще дишам тука. Чакай, шум. Леле. Умри! What the fuck? Не, кош! Ола, хакбар! Това не е честно, това е шанс да го си лупа. Вие как крещите? Вие сте не човеци, а така крещите като зверове. Запалиха с това. Това е хантери на света. Тъпото е честно, така се играе. О, аз ще бъда петим единичка. Може само тихо да си кажа думичките, нали след това да се изрежа като аз говоря. Значи...
Значи пичове и Хейзъл, значи седи нуба и мая с това нещо и му взима кръвта с козия крак. И викам, чай малко, как той е с помпа, аз нямам. И стрелям с помпата и не ми взима кръвта. И аз викам, аз мислех, че имам 5 пъти да ударя нещо и ако не е то, не е такова. Защо имам две кошчета? Ай, ляхо! О, някой с пътлака идва край. Кой къде? Кой къде? Кога няма да мерите? I can smell you! В кенефито! О, да! Пати в страна кенефи! Как? Виж какво пише? Ну, Кибър, лаздайт в мистерия с либай! Не затваряй, бе! Преслав, дайт мистерия с либай кокейн! Човек, видах им точно! Излязе отвънка, беше кенеф на хартия, Хейзъл! Абе, за кур влезе тук! Помощ! Заклещих се! Заклещих се под мивката. Хейзъл, ти като кенеф на хартия, не може се набичиш в кенефа, смисъл. И след това... Те бяха в кенефа, гледаха, аз излезнах от... Помощ! Абе, вижте какво пише тим. Есен ест зиеномим, козликим и кучни. What? Нека в поля... Чакай, върни се в нервната. Аз ще сега малко да почитам. Кто пълъв му написам? Is this love? Айде! Ай, бах, гадни човек. Няма маса да чува. А вижте, за скелета, курвие... Скелета. Вижте, за курвие ци хедсота. Аз между другото съм някакво място, където виждам цялата къща. Ах, банана. Къде е ох, банана? Ах, банана. Банана, банана. Не там бе, не там бе. Не там бе. Абе, не там бе. На всяка къде се заклещам, ме и тъй като стане. Тъй като стане, все тъй става. Все тъй става. Чек вената on YouTube. Ай, някой вена, има бидоня. Казах на поляка, вата да те провери. Or... Kevin... Boo. Какво си минават през мен, бати пичо? Ден, подскажа ли къде са? Каква е, туалетна хартия ли е цяло? Не знам. Чили, можеш ли да станеш? Вече няма да вярвам на туалетните хартии. What the fuck? Тая книга се изстреля просто в стратосферата и така от раз. Така трябва да се изстреля книгата на факта в стратосферата. Между другото, пак те има книга, да знаете, линк в описанието. Пак ти има книга, линк в описанието, ще кажеш, че пак ти издава книга като Максим, бате, всеки месец. Ами ние скоро и филм ще имам. Аз само обикалям тук и... Филм? Един... Изстрелвам книги. Топло ми е. Лошо ми е. Топло е. Ще се опечеш тази камина. Топло ми е. Пичо, имаме поля. Радио веселно. Къде? О, Ай! Ой! Умирай! Тук има град, умете! Не нещо друго, цъкни на някой друг такъв предмет. На кое? Не ми на нещо, майко мила! Имам град, умете! Никой не трябваше да разбереш това съм. Зелката беше много трудна за оцел. Зелката беше много трудна. Град, умете! Затова тръгна с дивана, бат. Аз мога ли стана такос? Ей, мога стана такос. Такос? Издислав. Ей, мога стана Издислав. Да намерим Издислав. Тихо. Има един проблем, аз съм very obvious и не мога да изляза. О, рип. 4, 3, I'm coming for you. 1, Това е, аз съм най-obvious от всички. Има един поляк в сървъра, който нещо плюва на твой. Чух. Абе. Хора, аз тук що намерих едно RPG, бе? Да, преди малко го взех, не да го ползвам, много лошо става. Половината къща се дига във въздуха. Добре, аз защо не мога... Кой се смее като психопат? Какво подявате? What the fuck? А това май беше радиоточката. Но може да е радиоточката. Може да ме убиете, защото ми стана супер тъпо. Направих се на мивка в едната баня, при което едната мивка падна. Тота и на тъга с две мивки на едно място, братле. Това вече е най-дебилото. А между другото, вие знаете, че може да си локвате позицията на предмета с R. Така ли? И...
и да се въртите. А между другото, знаете ли, че влезе още един поляк? Нека му влезе да е. Абе, ние мога да дадем някакъв ден, в който да снимаме с хората, така ако в 3 часа има живи брати да играят с нас, страшно да е забавно. Има, вижте, Discord, спомнят с къде играят, ама няма да играят. Вижте колко е лъпи. Кой е, бе? Is this love? Звучи като Вената. Я в Кенеф ти любви. Ела тук в Кенефа. Кой бе така е? Аз съм на най-обичайното място. Аз съм най-обичайната мивка, обърната към стената. Мисъл, реално... Ти бягаме, книга! Стой тука, книга! I need more net worth on the книга, boys! Това ми е първият път, който играм Broken. Книга, ако и махнеш едно тук, просто... И на мен между другото май. И на мене, въпросът е, че не мога да си сменя. Oh, и съм на 60 хелт, лошо. Не отивайте в Кенеф. Аз съм на 48 хелт, явно се чоквам в... Патнам. Ти не ми така копа. Видях нещо, бяга нагоре! Мърди! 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 Кажи, бяга нагоре! Майко ми! Къде нагоре? Добре, хората... Ей, цизологиста, join the hunt. Ле. Сега сме 4 на 4. Ей, спуснах го. Поляци. Между другото, искам да ви кажа, че като си мивка в Кенефа, ти не можеш да се докоснеш до нищо друго, което не е мивка. Благодаря ти. Виж падналата мивка. Чакай, къде? Ела, не, остави ме жив да видиш. И реално аз не мога мръдна. Влезеш ли? Къде си, бе? Не! Ела тука! Не би фикус! Не би фикус за фикуса и не виден свобода за фикусите! Аз ми виждам, че съм паднал от... Ой, съм 100 хилта! Благодаря, Фай! Ама къде? Искаш да се стоалетне? Еланик да потънем и двамата. Я ме избутай! Мога да се движа! Оу, найс! Чакай, ей! Оу, шит! Чакай, искаш ли като Таник да си отидем двамата едновременно? Фак, той не мога излезе, виж кое, виж кафе ти бел, бе! Поляците станаха на пиене, между другото. Кое стан? Между другото, поляците... Станаха на пиене. Киносалончи. Една винена чашка бяга в стрип клуба. Вижте как се казва единия, за курвие. Гръмни за курвие. Курвие и хедшота. Това е само музика, бе. Е, копирайт. Абе, аз тук намерих небе. И сега се слава микрофона до това. Келли! Ей! Я рейп! Ти печели, защото само седиш, се криеш и не. Радиоточката бяга! Монете радиоточката! Аз какво да направя? Аз пак ли ще бъда хънтър? Тук имаме два екземпляра книги. Ако аз искам повече, 30 000 екземпляра на книги. Бях радио, поставено между два варела. Аз искам книжка, чакай. Фак, не! Това е много голямо! Когато турил си в натуралната среда. Не мога да мръдна. Да. Това е много голямо. It's very big, my dick. Не мога да мръдна. My dick is very big. Не мога да мръдна. My dick. Айде. Аре, успяха не мога. Не би, бе. Чакай, стой. Не даваш през мен. Като вятър. Става ли? Майко ми. Не. Аз съм с гранатомет. Земя това, Колко стана е? А така, е това. Супер, така никой няма не види. Гранатомет с гранде. Кой е това? Ай... Мали! Ти живо ли си? Ще гръмна. Абе, аз наистина имам нещо върху главата си. Ще имам това нещо върху главата си. То с кашон тук не му е място. Ти не му е място. Внимавай на къде го насочи. Да, не трябва да бъде така. А, готово.
О, защо умрях? What the fuck? Остав! Чао, Дерит! Опа! 360 носкопт. Мане, защо умирам? В смисъл, как умирам? Не знам, обаче по-да стана кафяв от тебе. Goodbye! Какво викаш? Като цариш някой преда, който не е човек, ти взима демидж. What? Did you stop that the other? Бум! Ау! Е, типа. Вау, пичове, честно ми казвам, това е бъдати булшит, аз не вярвам. Ай, GoogBiz has connected. Не. Що еш, какво е яко е? Като целиш някой предмет, който не е човек, нали, някой не се превърва, целиш ваза, а никой не е ваза, ти взима демидж. И това е тъпо. Да. Не, ми това е, че не трябва да умреш. Не, че ще обикаляш, ще стреляш само. Да, никога няма да умреш. Близко. Кой е този? Зайна? Курвите. Той то се е другия. А, ай застреля го, бе! Аре, бе! Сега, искам да кажа... То си сенсовец, така. Тук някой е пипал червената ваза. С червеното цвете. Значи, къде си? Какво ще кажеш? Искам се да кажа, че Хеван е в стриптиза, ама няма да го кажа. Стриптиз фикулин. И на мен ми се иска да проверя това, ама няма да проверя. Той аз имам фикулин да бъде. И вратата се отваря. А, между другото, Хейзъл е пилона. Искам аз съм пилона. Искам да ви кажа, че Хеван, ако е нещо, ще е бъде. Вау, снайп. Това го бях запомнил, че го няма там, понеже се крих там. Не бях готов да бях. Еее, това е то професионален играч. Хевано е каса с мен. Professional. Йееее. Енли ще се напие. Ау, не така. Мамичко ти ебе, ой. Pentium 2 ехте бяга из къщата. Не бе, прикритието ми, не леле. Защо са толкова много такива? Ау, майко мила, не! Тук е стара кот, не трябва да става. Не бе! Ако видите една машина, молец, само не по машината, не по машината, не по машината, не по машината! Не по машината! Не бива, Изурт мръсен! Не по машината! Не по машината! Ох! Не дей налагай тази беззащитна машина, моля се, не дей, не дей машината, не! Не машината! Не по машината! Хейзъл е силно некадър, не искам да кажа. Това да го измъчваме, бе, това е човек така. Това съм аз! Не е човек машина, ама е това. Това съм аз! Не ме измъчвайте! Искам да ви кажа, че... Виж, пуска кръв! Ще видиш ти! Що ме пуска, докато не спре? Пичове, ако се чуете защо не говоря, това е защото в момента доста късно и умирам доста пъти и това е поредната игра, на която не съм добър. Благодаря ви. Вече ме гледате. Няма оплаквания тук в това. Значи, реално погледнато, не всички може би ще оцелят момента да го изрежат това, но абонирайте се за моя канал. Много ви благодаря. Subscribe, лайк и subscribe. Файза, между другото, му зацепва поредицата на Need for Speed, да дължа да му го кажете в коментарите. Но... Абе, откъде взимате гледаме картомата? No rise today, bro. Абе. Кажи. Хема, де? Да. Ти знаеш, де? Нали знаеш за кой ще изхвърля всичките столове от тук? Да. За да може да ми седнеш на... Кой подскача в момента? Да не казвам. Да. Опа, видях някакъв мърдащ момент. Има, да, има, и аз го виждам. Минах на портокал след това. Ето, този. Не го виждам. Абе, чакай, има някакъв библиотеката, някакъв речник по-английски тук за крия. Ох, някой ме настъпва. Дай го на фики. А, между другото, Губи, то Губи ПВЗ е една книга. В
При вратата. Парете вратата, ще излезе. Библиотеката, библиотеката. Има библиотеката на щастник. Губи пълъза. Нека да ги убием. Е, Лимона избягава, човек. Ей, Лимон. Казва се. Избяга навън, аз го видях. Ще ми кажеш как се кажеш, ти си Лимон. Лемон. Пати трафика. Настъпаха ма 5 пъти от тебе, ама. Който е настъпал, бе? Ти килимче ли си? Не, не е килимче. Не точно. Не точно, ама виждаме тримата от... Може да го изхвърлиш, ако... На много такова централно място. То се лампа! Би лампата! Аллаху Акбар! Би лампата! Фак! Летящия варил! Добре, вената was died mysteriously. Was died mysteriously. Между добре, губи, смисъл, бидония уби вената. Не бе, не бе! Читър! Какво отиде при столовете, подуши ги и двата и реши, че аз съм истински. Не съм читър! Хезъл се държи за... Глупости. Не съм читър! Чакай, библиотеката ви читър! А не, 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 библиотеката вече няма, той книга по стълбите. О, ето! Ето! Къде е? Ето го! Долу! Нагоре се качи. Джука Джуковица. Гляй го, Джука Джуковица, бати, гляй. Нагоре. Ще се прик... Стана картина! Стана картина, бой! Така е! Добре. Сега време е да продухат и зелето. А, зелето продуха и зелето. Зели, окей. Зелето. Един бидон. Идва ми. На ми, ако да говоря малко. Курве! Рън! Не, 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 не. Охо! А, тук има мъртъв. Бум! Ма той що е? Не, не, не! Ето го! Ето го! Ето го! Разстрел! Брутален разстрел! Ко сте на? Ай, къде сте бе на последното? Хеван, Хеван срещу. Ох, гледай. Айде бе! Къде сте ви? Йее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 ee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 
Абе, що е ту? Аз не мога вляза. Тули боли вода очи. Мистаки. Мистаки. Кели. 5 секунди, 4 секунди, 3 секунди имате, 2 секунди имате. Ами, аз между другото те виждам къде си, което е странно. Как да се завъртва? Когато Хейзъл те фиксира в нейния поглед, тя не прощава. Е, пък що не играеме тук? Чакай, Тум! Хейзъл не прощава. Браточка, Арви, стига бе! Аз бях просто машина. А, браточка, Арви, ще съм... Ще видиш ти, аз бях машина премалко. Стига бе, аз съм къща, ре. Хейзъл не прощава. И аз бях машина премалко. Всички мъже. Хейзъл не прощава. Господи! Да и рейп изрил. Кой се бори от туалетната хартия? Ама не затваря ми! Хейзъл мрази мъже! Защо? Аз виждах светло бъдеще през нас! Треба живота! Мръсна живота! Не, не дей като през шлафа. И нека да се субскрайбне всички към физето и да му да дадим дислайк. Абе, кой е ръга тази сексия долу в конферентната зала? Дайте му дислайк на мръсното физе. Тая музика няма копирайт, пичо, аз съм и дислайк я пришейтнат. Значи fair use съм. Или for the dislikes. Значи мони страйк не щика на рецепт. Сега ми така, да. Сега ми така ще ни държи. Това да се в момента ви страйквам нервната система, не знам вие. Добре, да кажа, че съм между два кухненски уреда. Той е кенче между печка и ходилник. Аз не съм записал нищо и сега записваме праса на Джесни Тимберлей. Ей, тостер! Ей, о, този е тигана! Майко ми, о, този тиган къде изхвърча. Здравейте, аз съм Нукривър и виждаме Джон Браво от ясна с тази кози край. Значи, това, който стреляше между печките беше много близо, обаче
Кевър не от Плевен, той мръсна село, както вече съм, зарени, вече съм под един, една касова каса. Добре, касова, окей, добре, явно трябва да пея по-силно. Знака! Не, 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 не. Чакай, аз съм Катония, аз съм Катония в, в галското село, дето пее, чакай малко. Никой видях как ми да точно покрай вас. Абе, видях, че нещо пребяга, обаче, чакай. Твърде ти е страх над сам. Ау, ау. Аз съм на 60 хилт. От това пене ще стана на 0. Поляка ви храни, че сте идиоти, не го видя. Омато само аз съм жив. Къде сме? Ми, отвънка съм, да ви... Добре, отвънка съм. Добре. Well... Ти славя ли Буда очу? Абе! Касва, каса. Йо, вие от срока вече не е навънка. Аз съм най-доброто шише, да е трябва тази. Не, просто... Е, what the fuck? Търсач. Аллаху Акбар, my brother. Пецан едно. Пецание, пецание, вижте, пишем о пецание. Нещо ли се пецаме? Шеше казаш, а? Пецание. Всяко ми отговори, we are professional prop hunter players from Bulgaria. Так, пецание. Значи той иска да го пецам. Тун-тун-тун, не! Не! Аааа, ела тука! Сайс, зад тебе, давай! Сайс, взими друго, друго оръжие, за това някак да го цели, защото толкова мало. Взими друго оръжие! Вижте какво написам, вижте какво написам. Ще се съм убил. Вижте какво написам. Вижте какво написам. Ох, леле, леле, леле. Okay, subsidge, but this is the problem. А, вие сте най-лошите пропхан, дай. Не е вярно. В кухнята съм. I see you! Не мога прескоча мивката помощ. Сериозно ли? Айде, don't touch, влезнавате. Приключи всичко. Айде, всички влезнах. Айде! Нека влезе да имаме канцер. Ооо, стане канцер, бате, имаме. Лошо, лошо. Абе, тук мисля, че имаме епизоди от Пропхан до година. Бат, don't touch, ако не разбере, значи трябва нещо да има, нещо, което не е окей. Okay. Той и Пилова винаги знаят какво става. Той знае повече за пакт, отколкото са ние пакт знае за себе си, бат. Така. Ау! Търси. Ау! Ли... Заклещих се, не! Стига, бе. Ли... Къде си да те отклещи? Да те отклещи? На един стол. Къде? Лама, отклещи. Аз ще те отклещи. Видях хала от зелка някъде. Аха. Добре, оставям се. Чай, какво си видял? Стой, аз помагам на приятел, хуй с го! Оставям се аз тук така. Абе, как да излезем от тук? Аз знам къде си. Добре, скрит съм аз. Биме ми глагол, знаете ли какъв е? Да харгясам. Да харгясвам ми глагол. Остана звената. Оу, шит. Звена, жив ли си, бе? А? О, тичища зелка, видях я. О. Не, аз съм заклещен, това не е честно. Майко било! Какво направи, бе? Опа. Само видях халахото, как се разтреси. Добре, поне знаем, че няма никой жив в кухнята, бе. Я да видим. Аз съм заклещена. Чакай, на вратата, стой на вратата. Така, качи се нагоре по стълбите. Аха. То било много трудно да гониш бутилка. Аз си мисля, че съм добър. Кой е влязъл в кенефа. Помощ! Още съм заклещен, никой не може да отиде. Аз между другото съм заклещена. И аз така. И не мога родна. Абе, чакай малко. Здрасти, Тури. Оратото. Не мога родна. Абе, не ми кажа, че съм грозен, бе. Чао, той ми кажа, че съм грозен. Make it stop! Абе, в момента още ми биват изнасилване от това нещо просто. Чакай, ще ти кажа нещо, Не, няма да... Тук има една туалетна. А чакай, защо се затваря вратата? Е, автоматик. Аз ще стоя тук до края на времето. Експлозията на Heaven нищо няма да намеря, така че...
Аз чувам само нещо как горе и така баба. Няма как да се ориентирам кое си е на мястото. Чувам огин и жупел. Хънтър, има ли фелоу хънтър тук? Защо? Сможи край на мъките ми. Аз бях заклещен там от началото на играта. Туриел е най-големия. Просто... Как му открил обаче от раса и така? Тириас, Мариапна. Мога да мина от тук е. Туриел намира само заклещени хора. Еми, то има и заклещник, заклещников намери той. Доста заклещен. Абе, дали мога да направя така? Чакайте се. Didn't see that coming. Това място е твърде гадно. Ох, 10, 9, 8, 7, 6, 5. Нямате време, бе, ей. Добре. Има ли зелки? Има ли бутове? Има ли карагиози? Така, намирам се зад един кухненски уред. Уред, то не е уред, то е рафт, поставка метално. Туалетната хартия е тук долу. Ах. Надушили са ни поляците, ей. It was not obvious. Мерува, че няма ли? Don't touch a spectator, бат. Колко са слаби, вижте ги, бе. Смете са. Добре, тук има супер много предмети. Никой не мога да ме намерите. Нека някой бутна цялата кухня. Вижте как блъска, каква е тази джандара, бе. Нещо лети, брат, туалет на хартия. Някой от нашите ли стреля портокали? Вандализъм. Не. Изобщо не. Маги, знам, че си много... Много си срещна в кухнята, ама... Да. По-полека. Да ви кажа, че този път това са за проповете. Проповете печелят тук много сериозно. What the fuck, какво взех? Какво по-дяволите взех? В един ъгъл съм. В ъгъл съм. Нали, по-голям жокер от това. По-голям жокер от това не мога ти дам. В един ъгъл съм, то не че имаш 40 ъгъла. Е, в стаята, в която е тя. Чакай, че... Не мога ме намеря. Станаха дрема и муни мишки. В един ъгъл е, да. Точно така, той е една белина. Не мога да се пъхна там. Еми да, той е белината. Между другото, дайте му една ракета, ще се оправи. Holy fuck. А, той... What? Ама това не е белина. Чакай. Как? Абе, имам чувство, че хората, които са хънтери, са бавни. Смисъл, той вече се качи на третия етаж. Аз виждам нещо, обикаля горе. Ето го, горе, чакай! Някаква пръчка обикаля горе. Какво подяваш? Ох, леле. Де? Фак, къде изгубих го? Убили го. Леле, мале, леле. Видях, че го изгуби. Така. Върнете псопата, господин Полякус. Така, върни. Върни назад. What the fuck? Абе, гайде! What the fuck? Вау. Това е самото в тази кухня, бе. Вау. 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 Аз тук ще имам чувство, че някой излезе под формата на гардероб. А, или беше портокал. О-о, а, ти гледа ноги бачва рукета. Пате, Туриел е най-великият човек на света. Захлебвам се. Холи... Пак ли чукна, бе? Къде са скридо? Какво? Ау. Ама, ма надуши къде съм. Пате, той не... Вау. Той тук не мога ме види това. Аз не мислих, че мога да дойда тук да се скривам. Аз съм Галина Бланка. Тъпа кокошка си, хеване. Гаден, мръсен бульон. Ей, какво? Ей. Ей. Не ми припентим тройката, ей. Абе, когато Хевана снимаше арка, сега направиха компютър в негово име. Книга издаде, как си издадева. Дебелара. Ей, нещо пада от тавана. Видях. Абе, вижте кой да джойн на Цица. Цица джойн. Абе, венозния къде, бе? Не ми припентим тройката. А, вярно, бе. Вената къде е? Нещо написа, че е станал и ляхо им пустим, не знам какво стана. Добре. Това място е пълно със... Между другото, ние колко епизода ще пуснем? Колко ти съберат? Аз си мисля от това да направя един епизод. Да, между друго. Къде е? Ама, кога ще го пуснем? Това е последната, викам. When are we gonna...
Tomorrow? Оу. Оу, всъщност, ама утре кога? Дайте го направим в някакво нормално време след обеда. 12. Аре, после ще го бъде. После. Лейт. Аре бе, аре, намерете му в тази. Къде си бе, Pentium Garen? Виж бе, си пише в лица. Аз не мога го оцелях, какво става така? Си пише в лица. Вау. Тази, която правим в момента ли ще е последната, или? Аре е тая. Аре е тая. Добре. Вената го. Аз между другото... се замислих, че ако тръгна да го едитвам, това цялото нещо може ми отнема 2 дни. Ай, не ми дай да стана тупо нещо. Ей, минус едно. Аз съм минус много. Аз съм едно. Минус едно съм аз. Ти представи си. Тун-тун-тун. Is this love? Така, моля да не разрушавате кухнята до неузнаваемост, за да може да се ориентираме кой. Ох, мале. Някаква тенджера мърда отгоре. Зама ще ви подскажа, има дългия пред мене. Белината мърда. Аха, едно на шишенце има, да. Беливче, аре моето мче. Оооо. What the fuck? То как ме намери, бе? Това ще флика в дариз, бат. Това ще флика в дариз. Това трябва да бъде. Човек бях в ъгъл, бях толкова добре. Аре, скриза, бе! Тичеща сексия ли видях? Ти са големи слабаци. Правихме харгяз, харгяз, брат. Как бе харгяз, харгяз. Оу, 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 току-що взех. Оу, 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 оу. Тук може бъде някой пенчо повече. Абе, аз имам граната, бе. Оу, оу. Я да... Остави чашката, набира. Оу. Кухнята е много бедно място. Кухнята е Warzone просто. Spectating Heaven. Това е Heaven преди YouTube Money. След това Heaven преди YouTube Money е като Drake, бате, да седи. Дрейк! Има ли някой отвънка? Ви... Зрутом... О, о. Абе, лириковицата. А ти където... Видите си, а защо си скелет? Как си скелет? Май, не знам. А, тичаш! Гутене! Карай ги от фавър! Майко мила! Как го направи? Майко мила! Ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле. Не знам, що всеки път умира. Кво ми направи? Какво направи с мен? Опа! Май това беше, не умряха ли всички? Абе, виж се, ти сървъри сте. Може да съм жив, ама май никой няма да умира. Абе, пусни един лайв тук на компютрите във Фейсбука, е. Долу в мазето, е. Sound button. Трябва да убия поне един, бе. Ма има ли, кой е жив? Аз. Някакъв... Вижте сега. Не бе, от крещите за курви си. Да, значи... Пазите си гранатата, колко те са еднаква бройка с нас. Просто седите, като видите нещо, което се мърда. Граната, имам една граната. И така всеки като направи... Поечко е тел въздуха. Юрелко се приключи. Ричкоите. Рип Турелко. Турел was no scoped by himself. Не, no scoped himself. О, то се взел голямата джандара. Базука. Между другото, ние можем да си правим търнаменти. Може да си направим караоке, искате ли да си направим караоке? Да си направим караоке. Да си направим куроке. Куроке! Това ли ще е края на епизода? Куроке и монолог. Това ще си кажем чао сега. Ами добре, дайте да кажа Heaven чао, защото винаги ми е било кеф как си променя гласа като говори. Давай Heaven, ти си. Чакай бе, чакай да си играта. И мен ме възбужда, знам за кой. Направо така си ди. Здравейте, дами и господа! Това е поредният епизод на Аркадон! Не поредният, следващия, аз не правя поредния. Добре. Давай, Heaven, ти си врата. Ама чакаме свърши играта. Do this! Do this right now! Do this right now! 17 060 човека искат да чуят теб, пате. Давай! Моля, купете нашата книга.
може да си намерите линк в описанието. Като го закупите нашата книга, ще помогнете ние да ядем хляб няколко дена. След това, моля, купете си мои тениски, много са яки и също продавам раници, чанти, кейсове, свичери. Също така, пак има Facebook страница, която не харесате да гледате на Преслав и Нуклевър лайфовете, нискокачествените лайфове от колата. Другите няма смисъл да се абонирате за тях, те нямат нито тениски, нито книга. Крим! И крием! Благодаря, че гледахте, довиждане. Чао! Това беше перфектно, бати.